честно казано, на Татяна в момента е доста забавно. Не знам какво виждаш, не знам какво гледаш. И къде гледаш? Като гледаш, виждаш ли? Като виждаш, гледаш ли? Или... Като мислиш, мислиш ли? Като мислиш, мислиш ли? Си, да. По принцип ми е забавно, да. Просто ви не я познавате. Колко тъжно. Вътрешно. Аз се познавам. Между другото ми задаваха два нови въпроса. Нямам търпение да ги видя. Някой не е натрупал 100%. Ясно. Уникално интересните въпроси. Да, някакви много След малко очаквате отговори, защото... Не знам. Защото ние сме уникални с уникални отговори, де тя нищо общо с въпросите. Ай, та ще спра, моля ви, не мога да тропайте за това. Моля ви. Таня, покажи крак. Не, стига съм се чекнала сега тук, спирай го, моля.